Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Клади и това е първият епизод от моя канал. Да, и сега сте в този канал, Клади да геймър. Защото ако не го знаете, това е следващия епизод. И днес ще правим интересно нещо. И ще ви покажа новите неща, другите. Повече гласуване имаше с дървото само. И затова го копирах и направих същото. Шоп ще остане да довлека вилиджер някакси. Другото много нещо е там. Вижте си малко. Така. Това е градено. Малко и тук до някъде и там е с едно блокче след водата е с моркови. После е с малко жито, защото имах 30 жито и го посадих и не ми стигна тук. Още 1, 2, 3, 4, 5. Още 10 блока, няма да тъпчеш градицината. И сега като гледам на меча от много бака е по-ефективен. Валя. Пам. Пинг. На 2 удара. Лесно. Тук е тъмно. Първо, какво ще правим днес? Ще правим често. И да, имах малко почва от фермата за храна. И ги взех малко дърво от фермата ми остана. Това е нещо, което да използва. Често ще бъде тук отзад. Тук зомби ми го смачка градината. Често ще бъде тук. Няма да бъде тъпа ферма. Така място. Мисля на блокче още нагоре. Направо сега ако почна. Ще го скопам. Айрон. Не се чувам тихо, ама съжалявам за това. Да, добре, че... Остатъка е... Лага е неповторим. Какво да е това, не знам. Малко по-маничък ще бъде честрума. Както и да не ще го ползва. Трябва да пренасям всички неща. Пък не ме се занимава толкова. Пък ще го направя на клип, някакви реклами постоянно ми излезат. И да. Мисля, че това. Само това дърта да го изкопая. Да, си енчантнах на обрада с Efficiency 3. Да, опата. Ще заменя май. Но няма диаманти. Това е проблем. Някой епизод ще мога да купам. Някъде. Така мисля мисля, че струва. Ето така. От тук ще бъде така. И накрая тук. През две блокчета. Аре. Мисля, че имам достатъчно дълго в базата, но сигурно няма. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7 и ми стигна точно за 2 колонки. Трябва да изплуваме догоре и да видим някой зомби да гони прасе. Я да се чуваш. Трябва да съжалява, че му атакува. Cobblestone. Така. Тук полишат диодите. Не знам дали ще ми трябва. За стон брикове ще използвам. Имам доста. Малфак. Горещи зомби и вижте как се бърнало. Текстурата му е така. Значи са от който това да... Малко слабо е, малко стомбрик. Ще да сечеме дърва. Така. Има доста дърва. За тази градинка ми трябваха точно един стак. Какво говоря? Половин стак. Чипа. Добре. Между другото, може да се направя въдица да ловя риба за храна. Или пък да ми се падне някоя енчантната книга. Може след като доложа част от чисто роман, ще може да направя. Съмнявам да запомня до това. Поне ми трябва доста дърво. Това на 39. Но прекалено дърво. 40 вече имаме. Добре, коми. Има лияни още тук. И брадата ми се щупи почти. Ще я реперна после. Имам само 50 слайра. Схвърлил го за друга броня, защото една ми изчезна. Бях оставил в чистоти, не да ми върнах се и бам. И да, са е резервната, която правих. Окей, надявам се да се чувам обаче. Стаки 15 ябълка. Саплинг. Още един саплинг. И тук. Сега. Отлично го случва. Да. Точно така. Натам съм. Това не ми харесва, ще го поправя после. Така. И се извинявам, че не съм снимал толкова много време, ще проблем с каналите там. Пароли имайри. Да. Не, да, както и да е. Полът ще е... Че ето това, 2 блока ли? Да, ще взема малко стони без чувство с тилтъча. Взем блок по-надолу, ще го направя. Мисля да има слабове.
тук. Къде ми е стоп така? Добре. Окей, значи и тук са. Да реклами. И да, хора, това е момента да ви напомня, че по моите изчисления дърт се копая с кирка. За трябва още да блока, за да мога да сложа по-лише диодите. Това няма ми стига. Мисля, че това ще ми стигне за тази част поне. Най-бързата лопата в света. Си оттече. Мисля, че стане як. Горе-долу. Не мисля. Преди на креатив бях го направил, но тогава не се получи особено як, защото сложих много блокове. Тук също станаха много. Но тук се получи яко. Още аера. Лащико. Взема с силка тъчка. Лагна нещо. Така. На 2-3. Да, не ми стигна на 2-3. 6 блока. И стана ми едно. Опа. 0, 2, 3, 4, 0, 2, 3, 4. Колко съм? 8. Да запълня това. И да запълним и това. Дай ми остана едно. И това ще бъде от... Обикновено първо. Може да сложа редстоун лампи, ама трябва да заглоствам. Но така ще бъде. И така, значи. Да, определено трябва да сложа редстоун лампи. Знаех как се правят. Тук ще има стълб. И пък слава. Слава ще е по-добре. Тук ще има дърво. Стана по-хубаво. Какво да? Окей.
Мисля, че става добре. Добре, това е почти готово. Стената отсреща каква да бъде? От стон брик мисля да бъде. Да си крахме повече. Стените пак сигурно са от стон брик. Така, нищо не виждам. Окей. Добре, стон брика свърши. Така. Сега, тук трябва да запомня.
Още два стака, мисля, че ще ми стигне. Сега нещо стана през това. Ще имаме дърво за чистове. Значи, тук ще има дърво. Два чисто. Дърво. Така трябва да стане. Не. Само в краищата ще има дърво. Нове. Всъщност и тук ще има такова. Така. Къде ще има печка? Поки тук долу ще има крафтинг. Инвентара ми. Бам. Това е грозно, че го направя така. Дайто там, естествено, че има по-пуснато блоче. Тук има ли? Да. Окей. Тук мисля също трябва да го оставим четно. И тук често е. Само до тук. И така, много яко става. Така ще стане и с другата страна, значи. След това трябва да изкопая тук два блока. После тази страна трябва да правя. Значи, да. Първото трябва да го запълня с стомбрик. След това е така. Да не хаби стомбрик просто. Това трябва да набълча по-навънка. И тук така. Пък тук. Трябва да се паса. Така, значи, така ще един крафтинг. Тук.
за Стоунбрик. Така. Печка. Така. Така. И стълби. Така. Изящо се. Дай дървето до него. Дървото бадай стигне. Да презелее, но няма не стигне. За често е. Вътре трябва да заменя с Стоунбрик. Окей. Така изглеждам доста хубаво. Иначе. Уау. Грешка. После трябва да запълня с нещо там.